Здравейте, това е седмицата, обзорното предаване на телевизия САТ-ТАЙМ Златоград. Какви са темите в предаването? Репортаж от заседанието на Общински съвет, проведено на 5 май. На 6 май село Долен отбеляза своя празник. Средно училище Свети княз Борис I, село Старцево, чества своя 100 годишен юбилей на 8 май. На проведеното заседание на Общински съвет на 5 май бяха взети решения за награждаване на просветни и културни дейци по повод 24 май на Средно училище Свети княз Борис I и Тракийското дружество. Състояха се и два дебата за изпълнение на програмата за използването на енергия от възобновяеми източници и туристическата програма. Заседанието на Общински съвет Златоград започна с прочитане на решение на председателят на Общинската избирателна комисия Ирина Иванова. От получените данни от протоколите на секционните избирателни комисии за избора на общински съветници на 29 октомври 2023 г. в община Златоград, Общинска избирателна комисия Златоград установи, че господин Владимир Насков Ликов, поставен под номер 106 в списък А на кандидатите за общински съветници на коалиция Продължаваме промяната в Демократична България, следва да бъде обявен за избран за общински съветник от листата на политическия номинатор. Водена от изложеното във връзка с решение номер 104 МИ от 30.10.2023 г. на Общинска избирателна комисия Златоград, въз основа на получените данни от протоколите на секционните избирателни комисии, решение номер 2901, решение номер 2902 на Централна избирателна комисия и на основание член 30, алинея 7 във връзка с алинея 4, точка 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 87, алинея 1, точка 24 от Изборния кодекс, Общинска избирателна комисия Златоград реши: прекратява пълномощията на Величко Асенов Сидеров, избран за общински съветник от листата на коалиция Продължаваме промяната в Демократична България в Общински съвет Златоград, мандат 2023-2027, произведените избори за общински съветници и кметове на 29 октомври 2023 г. в община Златоград. Анулира издаденото удостоверение на Величко Асенов Сидеров. Обявява за избран Владимир Насков Ликов за общински съветник от листата на коалиция Продължаваме промяната в Демократична България. След химните и клетвата, новият общински съветник Владимир Ликов сподели, че като общински съветник ще работи за благото на града. Вярвам, че развитието на нашия град не трябва да бъде обект на разделение. Напротив, необходимо е да загърбим различията между политическите партии и групи и да работим заедно, обединени от една обща цел – благополучието на Златоград. Убеден съм, че нашия град заслужава честно управление, прозрачност и почтенност. Не бива да има място за корупция, лъжи и задкулисни договорки. Само с откритост и отговорност можем да изградим по-добро бъдеще за всички граждани. И още в началото на заседанието поиска финансови справки от общината. Разгледаха се и финансовите справки на болницата, училищата и детските градини, а тези на читалищата бяха отложени. Утвърдиха се предложенията за награди на просветни и културни дейци по повод 24 май, както и отличието почетен знак на града за Средно училище Свети княз Борис I и за Тракийското дружество по повод техните 100 годишнини. Решено бе с грамота и парична сума от 500 евро да бъде наградена Анастасия Балушева като републикански шампион по джудо. Първият дебат настъпи по информацията за изпълнението на дългосрочната програма за насърчаване използването на енергия от възобновяеми източници. Ето и част от него. Вие знаете много добре, че имаме одобрен проект за кметство Ерма река да бъде преобразувано в сграда за балнеологични услуги и вече сме стартирали редица дейности от рода на доставка на оборудване, обявена обществена поръчка за оборудването. В това оборудване влизат всички сауни, парни бани, тангентори и така нататък. Сега да не спадам по завеждането, което е предвидено в сградата, вече е закупено.
мисля, че почти на 100% закупено завеждането остава. СМР-то да се изпълни, обявена обществената поръчка за СМР-то още преди да се обяви, че бъде даден на прокурор. И върви за около, предполагам, до 3 месеца, трябва да, ако няма препятствия жалби, да преминем към съответно изпълнението. И сега използвам случай, тъй като започнаме точката за минералната вода. Ние знаете, че работим години наред от 2008 година, когато Министерството на регионалното развитие и благоустройството възложи на екип проектанти да направят, мисля, че бяха около 29 души екип, 29 души, а преди 29 души да започнат самото фактическо проектиране, бяха сформирани редица други експертни съвети, които трябваше да определят вида на тръбата, която да се засегне в самия проект. И така минахме години наред проектиране, възлагане, частично спиране, изпълнение преди това. И сега сме с частично одобрение по приложение 3 към Народното събрание. Знаете, приложение 3 е списък на всички общински обекти по решение на Народното събрание да се изпълняват на територията на всички общини в България. Златоград с 15 милиона участвахме. Имаме подписани за 15 милиона подписани споразумения, като един от обектите 6 милиона и половина е този за интегрираното използване на минералните води. Още тогава сме коментирали, че този ресурс е крайно недостатъчен да използваме с тези средства всъщност да вкараме водата в Златоград и да вържим целият този процес за интегрираното използване. И сме казали, че с тези пари частично ще започне да се изпълнява СМР-то, а преди това и проектирането, защото в тия 6 милиона и половина имаме и възлагане за актуализация на проекта. Проектът е правен 2008 година, пак ще повторя, актуализацията е правена 2025 година. Някой може да направите съпоставка в годините един проект, колко може да бъде неизползван, ако не се приложат новите нормативни разпоредби, които засягат проектирането. Така че имаме напълно актуализиран проект, напълно подаден при нас. Имаме частично изчистване на кадастрални грешки, които са ключови и важни за това да получи обекта разрешение за строеж. И имаме СМР, строително-монтажни работи, определени като вид работа в частично изпълнение на изграждане на топлопровод от сондажа. Около 4 км и 6 има проектни коти, има проектни съответно разстояния. За тези 4 км и 400, тези 6 милиона и половина с ДДС премахваме средствата за проектиране, 120 хиляди, приблизително ги говорят тези цени. Премахваме средствата за упражняване на авторски надзор, премахваме средства за строителен надзор и съответно за СМР-то стават вече средства, които са за самото прокарване на топлопровода. Тук в проектирането направили пазарни консултации, всъщност проектанта е направил своите пазарни консултации за цената на метър и съответно на километър и покрай тази цена е определено и разстоянието до където ще се изпълни топлопровода. Тъй като го навръзваме с проекта, който се осъществява от Родок Eco Project, искам да ви кажа, че говорим за две различни неща, за два различни проекта и за съвместимост и за синхронно, дори би казал, използване на водата и по-точната дума не е синхронно, за споделено ползване на геотермалния ресурс, за да може хем да се произвежда ток от частния инвеститор, а ние да си използваме минералната вода, без да влияе това на статичното ниво, без да влияе това на температурата, минимално ще повлияе, но без да влияе това на предварително заложените цели при старта на обект. Моята мисъл беше доколко ангажимент има община Златоград. Защото като общински съветник мен ме интересуват първо интересите на община Златоград.
И когато говоря за публично-частно партньорство с частен инвеститор, надявам се, че сте се оправили техническата грешка, да не се смеят в агенцията. Когато говорим за партньорство, аз лично не съм против това партньорство и надали някой би бил против. Но отговора на въпроса го получих по друг повод и на друго място, и този отговор беше чут от много хора за участието на кмета на общината и кметицата на село Ерми. Тази информация, която е постъпила при нас, която ние са произнесени, че не противоречи, ако не противоречи инвестицията на ДОП Ecопрочес към нашата инициатива за интегрираното използване на минералните води от сондажа, ние даваме положително становище за инвестиране и за провеждане на тази публично-частна инициатива. Публично-частна инициатива без участие на общината към момента финансово, без участие на общината под някаква друга форма към момента, освен което имам информация, че в голяма степен ще се възползват бизнеса, физически лица, домакинства от отопление и така нататък. Това, което е заложено в бизнес плана на фирмата. Друго участие, друга инициатива с фирмата нямаме и това публично-частно да се счита частна инициатива с държавен ресурс. И аз смятам, че това дава отговор на вашия въпрос. Не. А това, което каза господин Вълканов на записи, моля, проверете го, че сме съдействали като кметове да се реализира инициативата му за използването на този геотермален ресурс. Господин Янчев, използвам да ви попитам за въпросите, които не получихме отговор, бяха зададени на комисията. До заседанието да бъде предоставена информация за изпълнение на интегрираното използване на термоминералните води, натрупани в геотермална система Ерма река Еличе, какво е наложило да се актуализират проектите, точно докъде е стигнало изпълнението на проекта, какво ще бъде реализирано, точно до коя точка и точно до кога се предвижда да бъде обявена обществената поръчка и евентуално срокове за изпълнение и въвеждане в експлоатация на този обект, докъде ще бъде въвеждането в експлоатация и има ли направени писмени постъпления за продължаването на този проект. Първият етап, за да влезне водата до някъде, да дойде до някъде. И за моя радост, хубавото, че това е вторият етап на експлоатацията на водата. Първият етап е експлоатирането на водата в Ерма река, което е най-важно, защото село Ерма река наистина трябва да се възползва първо от този ресурс. Тоест, на Общинския съвет в близките години няма да се наложи да отдават на концесия ресурс, който ние още не сме го доказали. Няма да се наложи. Защото водата не е в Златоград. Водата не е в Златоград. Водата да дойде до Златоград ще трябва много сериозни политически обединения. Ние това сме се документирали всички политически сили на територията, които се представляват в Общински съвет, че трябва да се обединим, да намерим и втория етап средства, и третия етап вероятно, за да може водата действително да влезе в Златоград и тогава вече да се отдава на хотели, на оранжери съответно и който иска да експлоатира. Тоест ние нямаме към момента нужда от това да имаме готов доказан експлоатационен ресурс. Това, че е минал срока, за да го направим, пак казвам, не категорично. Експлоатационният ресурс, никой не е казал, че не бързаме. Изпълняваме се ангажиментите като община, но ви казвам, колкото по-се отложи този експлоатационен ресурс във времето, толкова по-добре за нас, защото после ще имаме 10 годишен период за експлоатацията му и разпореждането на Общински съвет ще бъде за чист 10 годишен период. Ако се постараем да бъде така съвпадна. В момента ние нямаме никаква загуба. Налага се актуализацията първо заради нормативната уредба, второ заради новостите в проектирането, трето заради това, че разрешението за строеж, може би е първото това, разрешението за строеж, уважаеми съветници, е изтекло 2015 година. Първо. Издадено е на 7.7.2015 година разрешението за лот 2, това е топлопровода.
И само заради това, че е изтекло разрешението за строеж, а срока му е изтекал на 07.10.21 година, само заради това ние трябва да направим актуализация. Всеки един проект, който се прави от нас като възложител на общините в България, да не кажете, че само Златоград е така в този процес, минава през фирма лицензирана, която прави доклади за оценка за съответствие. Докладите за оценка за съответствие се правят на база на изисквания, които ги налага и законодателството, и надзора ги търси стриктно от нас като възложител. Господин Янчев, не знам какъв е вашия прочит на законни основания на министъра с писмата. И твърде резонно е, щом 2024 година изтича разрешението, твърде резонно 2022 да получим писмо от Министерството, защото имаме достатъчно 2 години, за да направим мониторинга в 2 последователни години. Аз само се вадя извода, че ако продължаваме с такъв темп и с такова спокойствие, още 20 години няма да дойде водача на толкова свобода. Аз искам да попитам кмета, освен документално по актуализацията на проекта, какво друго се направи? Техническа спецификация на тръбите, на СМР-то. И защо внушавате на хората, че с тия 6 милиона и половина трябва да се направи 4 км и половина от трасето? На това кой заблуждава, че с 6 милиона и половина ще стигнат до определени метри. Колко да стигнат? Аз не измислям тия стойности. Тези стойности са на база на изчисления на проектанти. Тези стойности са ясно обследвани и са правени пазарни консултации на база на цената на тръбите, на заложените спецификации в този проект, дават яснота точно на проектанта докъде могат да стигнат, докъде може да стигне тръбата. Трябва да търсим дофинансиране. Няма да стигнат парите, този проект е труден за изпълнение. Това, което разбрах. Ако му бъркам, поправете. Така, второто, което разбрах, че 6 милиона и половина, че няма да стигнат. До никъде. Ако не се задействаме бързо, ще ги загубим ли тези 6 милиона и половина, или трябва да се задействаме по-бързо, да мога да ги усвоиме и да вървим напред. Защото ако се забавим още, примерно, 1 година, инфлацията се качва, тези 6 милиона и половина за нищо вече няма. Те няма да стигнат. Ако бяха настъпили за промяна на тръбата с цел да намалим цена, ако някой се мисли, че намалим цена така, или с някаква друга цел, ние нямаше в момента да говорим този месец обявяваме обществена поръчка за избор на изпълнител. Ние ще трябва да си говориме кога ще завърши вече решението каква тръба да определим. Вторият дебат бе свързан с програмата за дейностите за развитието на туризма и програмата за 2026 година. Програмата бе приета и бе взето решение туристическата такса да се използва за реклама във Фейсбук. По-широко бе коментиран и въпроса за участието в извънредното заседание на Асоциацията на ВиК общините и пълномощията на кмета за представяне мнението и решението на Общински съвет Златоград. На заседанието бяха разгледани и други въпроси. На 6 май в храма Свети Георги Победоносец бе направен водосвет и курбан, а село Долен по традиция на този ден отбелязва своя празник. Той частично се проведе поради трагичен случай в селото на този ден, а в баните честваха празника на общината и на минералната вода. Програмата в село Долен на 6 май бе само до обяд, която включваше изпълнение на децата от детската градина, училището и самодейни групи на читалище Искра.
Гости на празника бяха кмета на общината Мирослав Янчев и президента Петър Стоянов, който също поздрави жителите на селото. Тръгнах 6:30 часа сутринта, защото кмета на Златоград, когото аз изключително много харесвам и уважавам, ме кани вече няколко години да дойда в село Долин и аз се не мога, се съм някъде. Най-накрая казах, ако трябва посред нощ ще стана, но ще дойда в Долин. Жена ми даже вика, бе, толкова рано да тръгнеш. Викам, тръгвам за Родопите. Ей, те Родопи много те влечат, нали си родопчани? Ми така е, влекат ме. Затова съм и тук. Разбрах, че днес има и трагичен повод, моите съболезнования, но живота е такъв. Трагичното върви заедно с усмихнатото и нека днеска се поздравим с хубавия празник. На такъв ден не се говорят много думи. Това, което ми се ще да пожелая на всички е много здраве, много късмет. Нека децата да растат щастливи, да растат добре образовани, да се грижат за родителите си. Нека възрастните хора да получават тая подкрепа, която заслужават заради живота, който са водили, достойния живот, който са водили. И нека Долин да продължи да бъде едно хубаво, процъфтяващо родопско село и да си пожелая и аз да сме живи и здрави и още един път барем да дойда да във вида. Освен песните и танците, учениците от основно училище Свети Кирил и Методий бяха подготвили и скетч на медийна тема. Поради смъртен случай в този ден, концертната програма след обяд бе отменена. Празникът на община Баните и минералната вода се състоя на 5 и 6 май и отново събра много хора. Програмата бе богата. На 5 май бяха концертите на оркестър Чановете, Яни Янков и група Тангра и Галена. За да съм с тобой, sve sam izgubio, al kad te sanjam ne bih se gudio, da li me još ima u tvojim grudima, da li me tražiš u drugim ljudima, od kad te nema ja nemam sna i svaki dan je ko godina. А във втория ден се извиваха кръстни хора на площада под съпровода на Виевската фолк-група Светла Докатева и ансамбъл Родопа. Състраялите сме ни да по-красива бъди, по-добре така, по-добре сама. Че е красив, кой сега му е крив, да съжалява, но пак е не става. Не здраве за тях, така като ги гледам, ти падам от смях. 100% ще се усне пред вас и тази ще му писне, хващаме. Честването на 100 годишният юбилей на Средно училище Свети княз Борис I започна на 7 май, но неговата кулминация бе на 8 май. Дъждът не можа да попречи на богатата празнична програма, която включваше тържествен педагогически съвет, откриване на паметна плоча на патрона и 3-часов концерт на открито, който събра много гости и жители на селото.
Украсено и подредено средно училище Свети княз Борис I, село Старцево, посрещна много гости на 8 май. За тържественото заседание на Педагогическия съвет се събраха бивши учители, директори на училището през годините. Директорът на училището, госпожа Мушкова, откри заседанието и приветства гостите. През изминалите 100 години училището ни се утвърди като средище на знание, дух и традиции. Поколения учители изградили неговия облик, а хиляди ученици са поели по своя житейски път. От тук. Учителската професия е призвание. Всеки от вас е част от историята на Средно училище Свети княз Борис I, село Старцево. Скъпи учители, вие сте вдъхновението за всяко поколение. Днес изразявам своята признателност към всички учители и служители, оставили своя отпечатък в развитието на училището. Днес ще отдам признание на хората, които правят съвременното училище специално. Тук е момента да дам своите юбилейни отличия на колегите и служителите в Средно училище Свети княз Борис I през настоящата учебна година. След това връчи юбилейни плакети на учителите по повод годишнината, започвайки от тези с най-голям опит и принос в образованието в село Старцево. Златка Бемова, Елена Керменова, Минка Кюлевчиева, Жасмина Добрева, Златка Етимова, Галя Топчиева, Елза Хаджиева, Лидия Бойоклиева, Мина Костадинова, Роска Пехливанова, Детелина Ушева, Светлана Хъмчева, Слави Докторов, Елица Червенкова, Елина Карамучева, Бистра Хаджиева, Веселина Сариева, Александрина Баткаджова, Ясен Романов, Елена Даскалова, Стефан Мерков, Божидар Штърбов, Десислава Дрянкова, Юлиана Пехливанова, Радо Сатанасова и други. От името на учителите благодарност за грижите към тях изрази Стефан Мерков, който връчи от тяхно име плакет на директора. Вашата отдаденост и вашата доброта и грижата, с която всеки ден обливате и нас, и учениците, и училището като цяло, сигурни сме, че няма материален еквивалент, който да ви подариме, но в знак на благодарност и признателност целият колектив искам да ви поднесем един плакет. Директорът на Средно училище Антим I, госпожа Емилия Юрчиева, поднесе подарък и празнично поздравление. Един скромен подарък от Средно училище Антим I. А тук преди малко с госпожа Борисова си сподели нещо, че когато господин Баш е бил директор, е казал, че тук се коват добрите учители. Аз съм много щастлива, че една част от учителите, които работят в момента на Средно училище Антим I, са работили и са започнали работа тук. Подредени са тук колегите, вие ги познавате. Така че пожелавам на госпожа Мушкова и на колегите от Средно училище Свети княз Борис да празнуват все така годишнини, да успяват, да имат сила и енергия да продължават, защото образованието не е лесен ресор, особено с днешните млади, креативни, изискващи млади хора. Избрахме един часовник, който да отмерва времето във вашето училище. Бившият учител и настоящ заместник директор госпожа Росица Въргова поднесе подарък от името на бившите учители в училището, а сега учители в Антим I Златоград. Поклон на всички вас, даде частица от себе си, за да го има Средно училище Свети княз Борис I. Заслужава си. Заслужавало се и в годините назад, заслужава се и сега. Визията на съвременния учител се доказва. Благодаря ви. Бившият учител и настоящ в София госпожа Кара Митева също поднесе поздравление.
От името на основно училище Васил Левски Златоград подарък и поздравление направи също бившият учител в училището там Евелин Хаджиев. Много от присъстващите гости изразиха задоволството си от добрата, модерна и съвременна образователна среда и разказаха свои спомени. За 63-64 година в първи клас тук прекрачих прага на новото ни училище. Тук виждам обаче колеги и колежки, които са работили, виждам преподаватели, които са научили мен, виждам и мои ученици, които са вече учители също в това училище. Много близки тук приятели, с които сме работили. Виждам и директор, заместник директори. Така че, въодушевен от това, което е направено, вдъхновен от вашия труд, тук, изказвам някакво пълно възхищение. За мен това, което се направили през последните години, е истинско чудо, истинска благодат и привлекателно място на нашите деца. Аз тук имам и внучка учи, и за бъдеще ще учат. Ние на времето, когато се бориме, колегите на всеки учителски съвет, на всяко събрание в Четаре, защото как да разшириме, защото недостига, как да построим физкултурна сала, спортната площадка, гора. Виждам тук и господин Нели, когато правим отвърт спортните уравнения, подпорната страна, всичко, тази мислено се става, която решавам. И това ме изпълва с такава гордост, че продължава нашето дело и вашето ще продължи също и на всички вас с такъв ентусиазъм, че в Старцево училището ще го пребъде. Гостите се включиха и в фестивала на науката, като разгледаха новата материално-техническа база на училището и богатите изложби на произведения на науката, техниката и изкуството, направени в учебния процес и по повод на годишнината. Тържествено внасене на училищното знаме започна церемонията по откриването на паметната плоча на патрона на училището княз Борис I. Със слова на ученици и на директора госпожа Албена Мушкова бе откроена личността и приноса на българския княз за писмеността и просвещението на българите. Днес отбелязваме 100 години история, труд и традиции. Това е повод за гордост и признателност към всички, които са допринесли през годините. Паметната плоча, която предстои днес да бъде открита, е символ на памет и на нашата отговорност да съхраним и предадем напред. Двамата директори, бившият Младен Чаушев и настоящия Албена Мушкова, откриха плочата. Цветя и венци поднесеха кмета на общината Мирослав Янчев, началника на регионално образование Смолян, училището, читалището и всеки клас с класния си ръководител. Много бяха зрителите на юбилейния концерт, който се проведе на модерното спортно игрище и продължи 3 часа въпреки дъжда. За радост непроливен. Изгрей слънце, я изгрей, рано ми рано в неделя, та да огрее слънчице. Той започна със слово на директора госпожа Албена Мушкова. Добре дошли на нашия концерт, посветен на 100 годишния ни юбилей на Средно училище Свети княз Борис I, село Старцево. Имаме
удоволствието и възможността да отбележим един век от образование, култура, духовност, традиции в Старцево. Поздравление поднесе и кмета на общината Мирослав Янчев. За мен е чест и в същото време привилегия да ви поздравя по повод 100 годишния юбилей на Средно училище Свети княз Борис I. Училище, което цял един век пази духа на знанието, на традициите и на надеждата в село Старцево и община Златоград. През годините тук са преминали поколения успешни и достойни хора. А днес обновената сграда, модерните класни стаи, новия STEM център показват, че училището се развива. И то се развива към по-добро. Училището се развива към бъдещето, но не прекъсва своите корени. Училището е доказателство, че качественото образование не зависи само от мястото. Зависи от всеотдайността на всеки един учител, на всеки дори родител, на стремежа към знание и развитие, както и любовта към родното място, които вдъхновяват всяко едно дете, прекрачило прага му. За мен е чест от тази трибуна да изкаже своята лична благодарност и в същото време и признание към всеки един, дал всичко от себе си, за да може днес да празнуваме този юбилей. Към всеки един бивш и настоящ учител и служител на училището. Да изкажа своята признателност и същото време подкрепа към ръководството, начало с Албена Мушкова, за труда, за грижите, за благородната мисия да изграждат непрестанно добри, достойни и бих казал честни млади хора. Този юбилей не трябва да е само повод за гордост, той трябва да вдъхновява за по-смели мечти, да вдъхновява за по-големи успехи и бих казал вдъхновение за и увереност за бъдещето. Председателят на Общински съвет Емилия Кръстева връчи отличието почетен знак на града с думите. Един век е време, изпълнено с грижа, отдаденост и любов към най-ценното – нашите деца. 100 години, в които училището е било не само място за образование, а духовен дом, който е изградил поколения достойни хора. Патронът на вашето училище, княз Борис I, остава завинаги в българската история като държавник, обединител и пазител на българския дух. Неговите думи: коня си дадох белия, Велислава си дадох славянката, но от земята българска и един камък не давам, особено днес звучат като символ на достоинство, чест и отговорност към всичко наше българско и родно. Мили ученици, пазете своето училище, своята вяра и всичко родно българско в сърцата си. Изразявам своята искрена признателност към всички учители и служители, които с търпение и професионализъм и огромно сърце са творили и творят историята на това училище. Поздравявам родителите и местната общност, от която трябва да вземаме пример, които продължават високо да ценят своето училище и учители и доверяват тук най-милото децата си. Още със създаването си, училището се превръща в духовен и културен център в Старцево. Първото иновативно училище в община Златоград, едно от първите в областта и продължава да бъде с този статус и днес. Поздравление! Въпреки предизвикателството с намаляване на броя на учениците, днес училището е модерно, отворено към иновации и стремеж за запазване на средното образование в Старцево и осигуряване на качествено образование и развитие на учениците за успешната им реализация в живота. Общински съвет Златоград на свое заседание, проведено на 5 май 2026 година, взе решение за постигнати високи резултати в
в образователния процес, съхраняване и развитие на образователните традиции в община Златоград и по повод 100 годишния юбилей удостоява Средно образователно училище Свети княз Борис I, село Старцево, община Златоград, с отличие почетен знак на града. Честит юбилей на всички и продължавайте все с такова вдъхновение да пазите родното и традициите на населеното място. Честито! За юбилея гост на училището бе и началника на регионално управление на образованието Никола Запрянов. 100 години са миг от вечността, но 100 години за едно училище са сериозна, солидна възраст, с което то показва своята устойчивост във времето на нашето развитие. С дълбока признателност искам да се обърна към поколенията учители, които са минали през това училище и в момента творят в него, които са дали част от живота си, за да научат нашите деца на това как да живеят правилно в бъдеще в своя живот. Искам да поздравя директора госпожа Албена Мушкова за неуморните усилия, които полага, за да продължи това училище да бъде еталон, както в община Златоград, така и в област Смолян. Искам да благодаря на всички учители, без които едно училище няма да бъде такова, каквото е. Училището се прави от хората, учителите, учениците и населението на самото на Старцево. Така че поздравление по случай 100 години, мъдрост, знание и просперитет. Аз съм сигурен, че вие, запазвайки традициите на миналото, гледате напред в бъдещето с поглед достоен за всеки един ученик. В началото на концерта бе представена драматизация за първите стъпки по пътя на просветата в селото. Лео, байко ти си иде. Чуляко, как ще да речеш? Да ходи ли мома са на училище, че ад Сабалах е възвряла като шушульки? Я и с други думи та се чудя. Ам как се е търна? Те ври деца лека по лека ще търнат. Да върви ся и дано крал да му е хубав. Да върви. Всеки клас се изяви в програмата с рецитали, песни и танци. Прочетоха се и първите учители и хора с образование. На 2 юни 1929 година са връчени първите свидетелства за завършено първоначално образование. Завършват успешно 7 ученици, само момчета. 2 години по-късно, на 5 юни 1931, по време на годишното утро е връчено удостоверение и на първото момиче от селото – Ресиме Селихова Караметева. Този факт е отбелязан специално в летописната книга на училището и е доказателство за това каква борба са водили първите молители, за да просвещават местното население. Името, с което е открито училището в първите регистри от това време, е Елехченско народно първоначално училище. През 1927 година населението само избира и неговият патрон – княз Борис. С него то ще се запази и утвърди до 1944 година. Заслугите на княз Борис I бяха показани с отказ от популярния български филм и мъжки рецитал. Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Беловишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кола да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е този гърбел. Камени му чурливи.
Дай му го да носи задави. Коня си дадох, белия. Велислава ти дадох, славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде. Стои пред мен светец, познат и странен. Стои пред мен той всеки ден и час. Стои пред мен с лице той на страдалец. Стои пред мен с коси от пухкав сняг. Стои пред мен и иска да ми каже, че раните в сърцето му кървят, че парят те в сърцето и душата с пролятата невинна детска кръв. Стои пред мен и мисли за България, за своята съдба на страдалец. Понесо на плещите си човешки, той вярата на своята България. В програмата се включиха и самодейни групи към читалище Прогрес. Битовата мъжка група изпълни "Питат ли ме де зората". Детската битова група показа завидни певчески умения. Споделиха се имената на известни личности от селото, възпитаници на училището, като Мира Добрева, Мариана Торманова и други. В историята на училището заслужава да бъдат отбелязани постижения на наши ученици. Това са Момчил Иванов, първият ученик, продължил образованието си извън Старцево и завършил медицина в Унгария. Фанка Кербинова, първото момиче, завършил средно образование в Златоград. Теменушка Изорова, първата детска учителка. Норка Кюлевчиева, първият стоматолог. Даниела Мемова, първата завършила библиотекарски институт. Лидия Кутлева, първата медицинска сестра. Румяна Даскалова, първият магистър-фармацевт. Красимира Кариева, първата акушерка. Кирко Карамитов, първият ветеринарен техник. Методий Хаджиев, Васко Кюлевчиев и Величко Мемов, първите фелчери. Филчо Топов и Захари Турманов, първите юристи. Мира Добрева, Анелия Башева и Александра Джандева, първите журналисти. Ваклин Топчиев и Анна Чулакова, първите художници. Сийка Мушкова, първата народна певица, която днес жени успехи с прекрасните момичета от школата за народно пеене в Родопски звънчета, на която тя е ръководител. В програмата се изявиха детски танцови групи, танцов състав Елият и други. Пълният концерт ще бъде излъчен по канала на телевизията ни. Amdan este
yo no soy nada, soy un barco a la deriva que no puede navegar. We are the world, we are the children, we are the ones to make a better day, so let's start giving. There's a choice we're making, we save our lives, each to make a better day, just you and me. Това беше от нас. Желаем ви хубава и приятна седмица.